Здравейте отново. Първо да представя новите членове на Изпълнителното бюро. Стоян Мирчев, Иван Ченчев, Вяра Йорданова. Ще ви представим CV-тата, ще можете да се запознаете подробно с тяхната и професионална, и партийна биография. Що се отнася до решенията от закритото заседание, на което не присъствахте? Националният съвет реши да свикваме заседание на 49-я конгрес на 4 и 5 февруари. Националният съвет одобри комисии, които да подготвят това заседание на конгреса, последните теми. Първо, Комисията по публични политики и съветите да подготвят предизборна платформа за предсрочните парламентарни избори през 2017 година. Второ, комисия специална създадохме, която да направи анализ на досегашните ни коалиционни отношения в коалиция БСП Лява България и да предложи нов формат на коалиция, с който да се явим на предсрочните парламентарни избори. И трето, Комисията по партийна дейност да подготви проект за нов устав на партията, който да бъде готов до края на декември, през целия януари месец, да бъде обсъждан в структурите на партията, да се приемат мненията и предложенията на всички членове на партията до края на януари и през февруари да приемем на конгрес и новия устав. Целта на всички тези промени е промяната в БСП като отговор на гласуването на хората на референдума. Всички политически сили, експерти се втурнахме да обсъждаме мажоритарната система на избори. Разбира се, ние ще участваме в това обсъждане, ще имаме и своите предложения, но разбрахме вота на хората и като желание партиите да се променят вътре в себе си, като ангажименти към хората, като поставяне на първо място на техните интереси, като лицата, с които ще отстояват тези интереси, чисти, почтени и сложени на принципна основа коалиционни формули, без задкулисия, без договорки, за които хората да не знаят. Така разбираме този глас на народа и това ще се опитаме да променим в БСП, да дадем личен пример, да го направим първи, като най-старата авторитетна партия в България. Благодаря ви. И въпрос ако има. Заповядайте. Иван Тричков, Радио К2. Госпожо Нинова, вие казвате, че подкрепяте мажоритарния елемент в гласуването в, за парламентарни избори, но и предлагате смесена система. Но опасявате ли се, че ще предизвикате гражданско обществено недоволство това, че не подкрепяте 100% мажоритарен вот, за какъвто хората се изказаха на референдума, и как ще спечелите всички тези хора, които искат 100% мажоритарен вот? И вторият ми въпрос е свързан с Harmony. Има ли според вас, носи ли някаква отговорност правителството на Орешарски за това, което се случва в Harmony, тъй като от ГЕРБ говорят именно за това? Да започна с по-лесното. Не носи отговорност правителството на Орешарски. Вчера беше пусната една лъжа, че този лагер е изграден по това време. Не, по времето на ГЕРБ е. И това, което се случва, няма отношение към онези години. Както се вижда, ние отправяме своя упрек към колегите от ГЕРБ за допуснати грешки, които доведоха до това състояние. Най-вече безконтролно влизане на не бежанци от войни, а на нелегални мигранти по различни причини от държави, където няма войни, занижен контрол, каналджийство, липса на държава на границата, неизграждане на оградата. Всичко това довежда до тези резултати. Както и предложихме конкретни мерки как да се действа от тук нататък. Що се отнася до мажоритарния вот, приехме решение за мажоритарен избор със смесена система. Не се притесняваме от народа си. Ще излезем и ще обясним аргументи за това какви рискове крие пълната мажоритарна система. И приехме на Националния съвет да се обърнем към Българска академия на науките, Софийския университет, научни звена, които да ни направят проекти, предложения, варианти за различни промени в
мажоритарно смесена система, така че да постигнем хем волята, която народа е поискал за мажоритарно гласуване, хем да гарантираме държавност, работа на институциите, която да е гарантирана, че спокойно ще се работи, че няма да се разгражда държавност и институционалност в България. Ще намерим най-разумното решение и ще го предложим от името на парламентарната група. Госпожо Нинова, имаше ли някакви обструкции на предложението за промени с новост? Имаше ли някакви членове на Националния съвет, които се разпротивиха? Трябва ли е, че въвеждате ли иска да ги доведете мандатно за позицията си? Разговора по устава започва тепърва в партията. Ние приехме тази комисия, която трябва да направи проект до края на декември, така че днес нищо не е решено. Аз споделих пред пленума лични позиции, защото в медиите беше изтекла информация по различни въпроси и информацията беше тълкувана най-различно от членове на партията. Затова си позволих пред Националния съвет да обясня личната си позиция, която, разбира се, може да не бъде приета нито от комисията, нито от конгрес. И казах, че ще внеса като член на Националния съвет, а не като председател, без да натрапвам мнението си, предложения. Част от които, между другото, съществуват и сега в устав, но са поставени алтернативно или. Например, такова е прякото избиране на председателя съществува като вариант, но за това трябва да вземе решение Националния съвет. Дали на конгрес или на пряко гласуване. Да, споделих, че имам виждане да се намери вариант да се ограничат броя мандати на народните представители. С уважение към опитните колеги, с желание да се ползва приемственост, да помогнат на млади, които бихме предложили в парламентарната група. В никакъв случай не отхвърляме техния опит и всичко, което са дали за партията. И моля те да не се обиждат, но смятам, че част от очакванията на хората са за обновление в партиите и в тази посока. Нови, необременени, подготвени и професионални кадри. Пак казвам, разбира се, това може да не влезе като промяна, но подлежи обсъждане през януари месец в цялата партия на тези идеи. Що се отнася до мандатността за председателя? Беше изтекла информация, която малко напрегна партията. И то невярна, че с промените в устава новото ръководство иска да се бетонира за вечни времена. Едва ли не. Затова си позволих да коментирам вътре в залата. Колегите изобщо да не се притесняват. Нямаме никакво такова намерение. Напротив, имаме намерение много строго да се спазва устава и мандатността за председател от два мандата да се прилага строго и коректно. Това е. За броя на ограничението в броя на мандатите на депутатите, колко да е? 2-3? Моето лично мнение да кажа и все пак, нали, партията ще го решава, като си оставям и вратичка, че може да не се одобри такова лично мнение, а моето лично мнение е за 3. Имате ли други въпроси? А те в бъдеще ли ще трябва да приемаме? Ми ще го обсъдим те първо. Аз имам един въпрос. Обсъжда ли се вариант, дали сте чували, защото сутринта официално Георги Марков е споменал тази версия, действащия министър-председател в оставка, все пак да не се откаже от оставка. Да се откаже от оставката и да приеме мандата за съставяне на нов кабинет. Не сме го чували, вероятно, защото течеше пленума през това време, но това е решение на ГЕРБ и на господин Борисов. Аз изразявам позицията на БСП. Ние ще върнем мандат. Ако друга сила предложи кабинет, било той и господин Борисов, ние ще гласуваме против. Смятаме, че този парламент е изчерпал доверието си и трябва да отиваме на предсрочни избори. А госпожо Нинова, ако успяхте в БСП Лява България, няма достатъчно коалиционна тежест и повече тежат на БСП, отколкото да допринасят за резултата ви. Сега, няма да изреждам конкретни партии. Ще кажа принципа, който ми се струва, че трябва да на който да обърнем внимание. И отново казвам лично мнение, докато партията не реши този въпрос за коалиционната формула. Намирам за некоректно и за слаба коалиционна култура
поведение на наши партньори, които на парламентарни избори се явяват в коалиция с нас. БСП Лява България. Част от тях са и депутати в различни парламенти били. Но когато дойде време за местни избори, за кметове и общински съветници, те издигат самостоятелни листи, самостоятелни кандидати за кметове и на много места играят срещу кандидатите на БСП. По време, по което ние сме коалиционни партньори. Имаме тежки случаи на общински съветници на наши коалиционни партньори, които вече избрани в местната власт, гласуват срещу кметове и общински съветници на БСП. Подобно двойствено поведение намирам за некоректно и може би това да бъде един от принципите, на които да разглеждаме от тук нататък коалиционните си взаимоотношения. Не може само целта за власт на всяка цена, само целта за участие в листи или в общински съвети и местна власт да бъде движеща. Обратно. В коалиционната политика движещо трябва да е общото идейно и програмата. Другото, за лични изяви, за такива кариеристични подбуди, да остава на второ място. Да, други.